Агроарената на Bayer Crop Science се превърна в институция, която дава на стопаните възможност да сверят часовниците си и да проследят развитието на посеви, които и те самите отглеждат в нивите си. Едно от тези демополета е разположено в старозагорското село Бяло поле, чийто домакин е земеделският производител Златин Златев. Още през февруари от Bayer алармираха, че съществува сериозна заплаха от кафява ръжда по полетата на страната. Каква е ситуацията в момента? Тук на полето имаме вече зараза от кафява ръжда. Това, което се случи миналата година, ни дава основание тази година да започнем третиранията своевременно. През 2018 година имахме подобна ситуация и имаше момент на изтърване на кафявата ръжда в посевите. Нека не повтаряме грешките от миналата година и я третираме кафявата ръжда на време. Фирма Bayer има две предложения в тази насока към земеделските производители. Едното е фунгицидът Зантара. Зантара е продукт с силен лечебен ефект и много дълго последействие. Другият продукт, който предлагаме, е Сфера Макс. Сфера Макс, поради стробиорина в състава си, има силен физиологичен ефект, зелен ефект на културата и също пази от всички видове важни болести, включително и в кафявата ръжда. Препаратите се прилагат във фаза изкласяване на пшеницата, като специалистът подчерта, че това е оптималната фаза за третиране на житните посеви в тази конкретна ситуация. Земеделският производител Людмил Работов, който обработва около 8000 декара пшеница, рапица, слънчоглед и бобови култури, разказа, че по отношение на трудно контролируемите плевели като власатка и овсига в пшеница, той разчита на продукти на Bayer. Тази година ползвах смес хербициди секатор 5 мл на декар с Atlantix Flex на 30 грама на декар и се получи страхотен ефект и контрол на абсолютно всички видове плевели, които имаше в полето. Впоследствие нямаше абсолютно никаква стрес върху културата и фетотоксичност като цяло. За акцентите при слънчогледа ни разказва Владимир Вълчев от Bayer. Той обърна внимание, че фунгицидът Сфера Макс решава проблеми с болести като септория, ръжда, алтернария, склеротиния в пролетната култура. Това е продукт, който освен, че решава проблема с болестите, дава един добър старт на растението, когато се приложи като първо третиране, а като второ третиране с листната тор, която се прилага, тогава вече спомага това растение да даде максимума от себе си като потенциал и съответно фермерите са изключително добри, доволни като добив от съответния слънчоглед. За справяне с плевелите в слънчоглед Bayer предлага и още два продукта – Challenge срещу широколистно заплевеляване и Shadow, който се справя отлично с житните плевели. Двата продукта се прилагат при конвенционален, но освен това и при експрес толерантните и Clearfield технологиите. Те минават като корекция. Много от фермерите в региона ги ползват по този начин, тъй като продуктите изчистват полето от тежки плевели, като примерно говоря за тежко житно заплевеляване, райграс, овсига, власатка, които няма как да бъдат преборени по друг начин. Shadow спомага за това нещо, когато се приложи в доза 160 мл на декар. Специално за власатката Shadow има изключително ефективно действие, обясни още специалистът. Когато се приложи в фаза на плевела по-ранно, тогава може да намалиме и дозата. Когато обаче плевелът е прераснал, тогава може да се го вкараме на 160 мл на декар и се наблюдава и светляване на листата още на 5-6 ден, а на 14-я се вижда пълния контрол върху плевела от Shadow. При комбинация на експрес технологията с Shadow може да се работи без прилепител. Двата продукта се смесват добре и действието им се вижда на плевела. Челлендж пък би могъл да бъде приложен в технологичен слънчоглед, обясни Вълчев. Челлендж се прилага, като по този начин ние се решаваме проблема с широколистното заплевеляване и освен това решаваме проблема с технологичната рапица, като за нея в този случай, който е излязъл при слънчоглед, ние нямаме друго решение.
По този начин с тези продукти ние изчистваме полето от широколисни, от житни плевели. Тази година беше особено трудна по отношение на производството на рапица. Още от есента тя не успя да поникне добре, но за радост на стопаните в Южна България тя поникна добре. Заедно с технологията на Байер, резултатът върху посевите на демополето са повече от отлични. Въпреки тежката година, успяхме да опазим перфектно рапицата и от болести от неприятели. Към момента виждате едни перфектно развити рапични растения с висок потенциал за добив. Специалистът разказа, че предстои последното третиране да се направи. То се налага, за да бъде опазен посева от рапично комарче и рапичен шушулков хоботник. Това ще стане с продуктът Biscaya и Propolis. Той пък ще защити рапицата от склеротиния. Тази болест се оказва сериозен проблем в последните години за рапицата, добави Косев. За технологията Капрено в Царевица ни разказа Павел Павлов. Капрено е уникален хербицид при царевицата, тъй като съчетава както почвено, така и вегетационно действие. Има антидот, който успява да помогне царевицата да постигне пълния си добивен потенциал. Внася се в фаза 2-6 лист на царевицата в доза 22 до 29 мл на декар и е изключително подходящ за условията на Южна България. Експертът обърна внимание и на друг продукт от гамата на Байер за борба с плевелите. Това е хербицидът Лаудис, който се внася в царевицата до 8 лист. Един от най-меките продукти на пазара. Това е много важно предимство в условията на специално на Южна България, тъй като са доста разнообразни. Капрено се справя по категоричен начин както с широколисни, така и с едногодишни житни плевели, включително балур от семена, и имаме много добър затормозяващ ефект върху балур от коренища. Лаудис се справя с широк кръг от плевели и ОД формулацията ускорява проникването на продукта и ефектът се наблюдава много бързо. Добивите се получават добри, когато успеем да опазим царевицата чиста от плевели именно в тази фаза на развитие, добави експерта. Научете повече за продуктите и промоционалните предложения на Bayer на www.cropscience.bayer.bg и от регионалните представители на компанията.